В началото на февруари Илия и Красмира Колчеви очакват първото си дете. Месеци по-рано младото семейство е избрало да съхрани стволови клетки в тъканна банка като превентивна мярка. Детето, в случай, че не му се случи нещо лошо, то има шанс да бъде излекувано. Стволовите клетки могат да бъдат разликата между живота и смъртта за донорите и техните близки. Те се използват при лечението на над 80 заболявания, предимно на кръвта и имунната система. Лекарите не спират да разработват методи за спасението и от много други заболявания. Над 4000 лева за следващите 20 на години плащат семействата за съхранението с надеждата да се намери лек и за други нелечими за сега болести. Действително към момента вероятността не е голяма, но мога да ви кажа, че е по-голяма, отколкото вероятността, например, детето да стане жертва на пътно происшествие. От биологичната здравна застраховка в България тази година се очаква да се възползват 1,5% от семействата. В другите европейски държави, като Германия и Франция, например, процентът е между 3 до 5, а в Испания и Италия достига до 13%. Сравнително слабия интерес у нас се обяснява с икономическата криза и все още прохождащата Национална публична банка. И вече са събрани 50 единици стволови клетки. Очаква се те да достигнат 5000 до 2014 година.